София има улици, които сякаш са доказателство, че градът, в който живеем, не е само купчина сгради, а жив организъм със собствен облик, атмосфера и самочувствие. Една от тях е улица Шипка. Тук минало и настояще вървят ръка за ръка и ни напомнят, че имаме общ път. Улица Шипка преминава през центъра на София и от двете й страни са разположени посолства, културни институции, училища и висши учебни заведения. Още веднага след освобождението, новите граждани започват да градят с размах и предприемчивост своята столица. Като преди повече от век, те построяват забележителни сгради, на които се възхищаваме и до днес. Понякога наричат тази част на града ни първият квартал на интелектуалци. Може би защото тук са живели професор Иван Шишманов, архитект Георги Фингов, генерал-лейтенант Кирил Ботюв, генерал Рачо Петров. На тази улица са и първите литературни салони, които са събирали интелектуалния елит в младата ни столица. На Лидия Шишманова и на султана Рачо Петрова. Свободният дух на градостроителството в началото на века привлича все повече млади и способни архитекти, които се връщат в родината си, за да строят. Може да се каже, че любимите архитекти на тази красива Софийска улица са Кирил Маричков и Георги Фингов. Заедно те построяват много къщи в този район, като някои от тях все още съществуват. Наричат я къщата с количката. През 1910 година двамата архитекти издигат този дом в стил сецесион за семейство Смедовски. Еркери, балкони, пластични украси и най-отгоре малка островърха кула. А вътре традиционните за времето си дървени лампери, гипсови тавани и кахлени камини. Дом, създаден с любов и за удобство. От сградите, строени с увереност и размах в началото на миналия век, все още са запазени някои, които за съжаление вече не се използват по предназначение, но са добре поддържани. Историческите сгради ни впечатляват с богата пластика и ние трябва да потърсим начин не само да ги съживим, но и да ги адаптираме към изискванията на днешния ден. Защото времената се менят и новото време и новата архитектура запълват празнините. Изложбената галерия на Съюза на българските художници е построена през 1972 година по проект на архитект Иванко Кавалов и е построена по изцяло нова технология. Станалият вече нарицателен адрес Шипка 6 от тогава е неизменна част от артистичния живот на София. По различен начин се възприема руският културен център. Строен е няколко години по-късно в стил бетонен брутализъм, характеризиращ се с масивни форми, естествени строителни материали, без декорации. Къщите са част от биографията на града и когато го осъзнаем, ще видим как миналото намира място в нашата действителност. Разходете се по улица Шипка и ще видите вчера, днес, а може би и утре събрани заедно.